Здравейте! Напоследък давах повече приоритет на заглавията в научната фантастика, но попаднах на една книга, която разчупи тази жанрова монотонност. Защитения от Питър Бред е фентази трилър и е първата книга от пенталогията Цикъла на демоните, което звучи ужасно на български. В света на книгата нощта е времето, когато от земята се надигат всякакви ужасни демони. Човечеството е притиснато в разпръснати малки сърца и градове. Единственото спасение от демоните е магическата защита, която е изрисувана по стените на домовете на хората. Но това е крехка защита. Ако завали дъжд, например, или дори един символ е нарисуван неправилно, магическата защитна мрежа е безполезна и няма какво да спре демоните да ви откъснат главата. При положение, че конят е най-бързото средство за придвижване, а разстоянията между повечето населени места отнемат повече от един ден път, може да предположите, че никой не желае да пътува особено. Никой, освен вестоносците, които срещу заплащане и с помощта на своите преносими магически кръгове носят новини и писма от град на град. Романът предлага три гледни точки. Арлен ни е представен сред разрушенията на демонска атака, отнела 27 живота в родното му село. Той осъзнава, че хората са постоянно в отбранителна позиция спрямо демоните, криейки се зад магически защити, и че ако човечеството иска да се освободи от напастта, трябва да спре да живее в страх. По време на атака, която застрашава семейството му, той се опитва да се бие с демоните, макар с неголям успех, и отвратен от страхливостта на баща си, след като майка му е нападната, той бяга от дома си и започва нов живот като вестоносец. Другите двама главни герои са момиче, което усвоява знахарския занаят и се превръща в най-добрия лечител, който човечеството е познавало от години, и момче, което открива, че жонгльорските умения и музиката са изключително силно оръжие срещу демоните. Това последното звучи доста тъпо, но обещавам, в контекста на самата история е съвсем обосновано. Първоначално сюжетните линии на тримата герои са напълно отделни, но към края на книгата пътищата им се събират по класическия фентази начин. Книгата има изключително добра атмосфера, мрачната съдба, която повечето хора изживяват, и безнадежността, която ги е обзела. Съответно се повдигат темите за борбата, надеждата, смелостта и разни други екзистенциални въпроси. Героите са интересни и ти се иска да открият това, което търсят в борбата им с демоничните сили на мрака. Всичко това е гарнирано с солидна порция кървища и други хвърчащи телесни части, но не чак толкова, че да е гадно и много страшно. Много съм доволен, че издателство Колибри са решили да издадат поредицата, защото ако съдим по първата книга, ще е доста добра. Първата книга можете да си купите и в момента от издателството. А ако сте на ти с английския и искате да прочетете оригинала, силно препоръчвам аудиоверсията на издателство График Аудио. Изключително добра продукция с много добавена стойност и отлична атмосфера. Гарантирам най-добрите $26, които ще похарчите за месец. Благодаря, че гледахте и това видео. Ако имате някакви коментари, предложения и размисли, ще се радвам да ги споделите в коментарите или да ме намерите в Facebook или Twitter. Приятно четене и до следващия път!